Когато Арджуна в сърце съкрушен, със сълзи в очите, от болка смутен, онемя пред боя, без дъх и без глас, Мадхусудана Кришна заговори тогаз. Откъде, о Арджуна, се спусна тъма? Това не е пътят към светлина, недостоен е за знаещия път, не води към рая, към позор и мът. О сине на Притха, не падай в мрак, малодушието не е твой знак. Дошъл е час, стани без страх, роден си да укротяваш враг. Арджуна рече: как с ръка да пусна стрела към учители, които ме водеха към светлина? По-добре хляб да прося всеки ден, отколкото с тяхната кръв опетнен. Объркан съм в дълга си, умът ми трепти, от слабост дребна сърцето мълчи. Кажи ми, о Кришна, шо е благо за мен? Твой ученик съм сега, наставлявай ти мен. Скръбта ме сломи, сетивата ми взе, не виждам ни изход, ни път, ни небе, ни земен разкош, ни небесна власт. Не разсейват мрака, що в мене е враз. Не мога повече и се предавам. Говинда няма да се сражавам. И Кришна с усмивка сред двете войски към скърбещия рече слова дълбоки: говориш ти мъдро, ала плачеш зря. Мъдрият не тъжи за живот и смъртта. Знай, о Арджуна, тези царе, аз и ти не сме възникнали случайно във вселенски мъгли и няма да изчезнем в часа на смъртта. Само тялото се мени, но душата никога. Тялото от детство към старост преминава, но душата все същата вечно остава. Както дреха стара човек захвърля, така душата ново тяло избира. Тя преминава от тяло в тяло и мъдреца тази промяна не смущава. Както зима и лято се сменят без край, така болка и радост идват и знай. Те са рожба на чувствата, ще отминат сами. Търпи ги спокойно и в мир пребъди. Огън не може душата да изгори, нощ не може душата да посече, вода не може душата да намокри, вятър не може душата да изсуши. Душата е нетленна и неизмерима и никой не може да й навреди. Тя е неунищожима, тялото е обречено накрая, а душата е вечна, моля те осъзнай. Душата не убива и не бива убита, отвъд материята тя пребъдва скрита. Кой се мисли за убиец или жертва в света, той знанието няма и умът му потъва в тъма. Душата няма раждане и смърт, тя не възниква и не си отива. Тя не е родена, вечна и първична, остава тя когато тялото тръгва. И затова тук няма място за тъга, вземи оръжие и просто изпълни дълга. Що се отнася до дълга, ти знай, за война да брани е най-висшият край. Няма за него поверна съдба, не се колебай, изпълнявай дълга. Но ако се откажеш от дълга си свят, грях ще понесеш, ще потънеш в мрак. Хората дълго ще помнят позора, за достойния той е по-лош от отрова. О, сине на Кундит, не се колебай, смъртта на война в боя води към рай, а победата носи земна корона. Стани решителен и влез в боя, сражавай се в името на самото сражение, без мисъл за победа или поражение. Изпълнявай дълга си без страх и никога няма да си навлечеш грях. До сега ти говорих за дълг и за дхарма, а сега ще погледна от страната на карма.